Музеят е домът на миналото. Там се пазят тайните на различните общества и цивилизации. Миговете на величие или пък на падение. Музеят е и огледало. В него се оглежда всяко едно поколение. България може да се похвали с най-старото златно съкровище в света. Неговият дом е археологическият музей във Варна. През 1887 година група учители от Варненската мъжка гимназия под ръководството на Карел Шкорпил и Анания Вашев започват да събират археологически материали от района. Те полагат основите на музейно дело, с което всеки град би се гордял. Важно значение за напредъка има създаденото в началото на 20 век Варненско археологическо дружество. Няколко години по-късно на тавана на девическата гимназия отваря врати окръжен музей. След десетилетия на превратности, през 1993 година цялата сграда е заета от археологическия музей. Бившата девическа гимназия е построена в края на 19 век върху стари турски казарми. Планът на архитект Петко Момчилов е в неоренесансов стил. Изразява изящество и модернизъм, които се вписват в съвременното предназначение на сградата. Разположеният в гимназията музей притежава голяма изложбена площ, хранилища, библиотека и учебна детска част. В фоайето са монтирани информационни терминали или, както ги наричат още, киоскове. Те предоставят интересни факти за сградата, експонатите и културните събития. На 2 етажа са разположени 32 зали с материали от различни исторически периоди. От съхраняваните над 100 000 предмета са изложени около 1/10. Музеят предлага няколко тематични експозиции, разгънати на хронологичен принцип. На първия етаж са находките от праисторията и античността. На втория тези от средновековието, както и църковното изкуство. Най-ранните следи от човешко присъствие са документирани с материали от старокаменната епоха. Период преди повече от 100 000 години. С развитието на човека в неговия живот постепенно навлизат като материал костите на животни и дървото. Хилядолетия минават, за да се разгърне процесът на обработка на мед и злато. Развива се търговията по морското крайбрежие и се увеличават контактите между общностите. Сечивата от камък, кост и рог, глиняните и костните антропоморфни и зооморфни фигурки, керамичните съдове, украсени с врязани линии. Всички те носят белезите на 5-то хилядолетие преди Христа. Археологическият музей на Варна е достоен да притежава най-старото в света златно съкровище. Датират го между 4400 и 4200 години преди Христа. През 1972 година във Варненското езеро са открити множество предмети, свързани с бита и религията. Сред тях са и над 3000 изделия от почти 24-каратово злато, скиптри, гривни, маниста, апликации. Повече от 38 вида са произведенията на златарското изкуство. Енеолитният некропол е свидетелство за социално-икономическото равнище, вярванията и естетиката на общността, живяла преди повече от 6 хилядолетия. През 13-12 век преди Христа районът е гъсто заселен от траките, наричани от античните автори крубизи. Земеделци и скотовъди, те поддържат търговски и културни връзки със Средиземноморието, Мала Азия, Кавказ и Тесалия. Като част от гръцката колонизация по Черноморския бряг, около 570 година преди Христа е създаден Одесос. Историята му през следващите векове се свързва с тази на одриси, гети, сапеи, македонци, келти и скити. Градът е включен в пределите и на Римската империя. Всяка от тези общности оставя материални и духовни следи. Строени са красиви обществени и частни сгради, храмове, гимназион, театър, бани. Издигани са статуи на императори, управители, бележити лица. Сечени са монети. Сред най-почитаните божества са Аполон, Дарзалас, Хермес, Диоскурите. В Одесос е роден историописецът Хераклит.
Още 4 век преди Христа градът има крепостна стена, която издържа обсадата на Филип Македонски. При нашествията на авари и славяни той е сред последните, които се предават. През османския период съзидателна е ролята на християнството. Експонираната църковна утвар се отличава с изключително разнообразие. Представените обкови на книги, кръстове, кандила, потири, дискуси и други са изработени с особено майсторство. Колекцията от икони е свързана с създаването на музея. В експозицията са включени над 150 произведения на християнското изкуство. Те са притежание на музея, на Варненско-Преславската митрополия или на вече несъществуващи църкви. Има дори от други градове. Иконите на тревненските зографи, сред които, например, Йоники и Папа Витанов, носят повея на Ренесанса. Забележителни са и произведенията на майсторите дърворезбари. Към археологическия музей принадлежат още 2 изключително ценни обекта. Претърпели ударите на природата и на човешката ръка, останките от римски терми пренасят във времето духа на древния Одесос. Те са построени по времето на император Антонин Пий в края на II век. Общата им площ е 7000 квадратни метра. В момента се намираме в така наречените римски терми на Одесос. Поручвани са в периода 1959 година и 1971 година от старши научен сътрудник Милко Мирчев. За този отрязък от време, повече от 10 години, са разкрити по-голямата част от тези терми. Като част от тях, за съжаление, попадат под околни сгради и тяхното проучване тепърва предстои или евентуално ще остане за бъдещите поколения изследователи. Смята се, че термите са 4-ти по големина след тези на императорите Каракала и Диоклетиан в Рим и намиращите се в Тревира, Германия. Варненските са от така нареченият императорски тип. Водата за термите е доставена от село Виница чрез подземен водопровод. Посредством изградена канална мрежа са отвеждани отпадните и дъждовните води. Конструкцията и архитектурните особености са съобразени с препоръките на най-известния римски урбанист Витрувий. Входовете на термите са разположени в 2 края на северната фасада. В плана се очертават 3 основни зони. На южната страна в права линия са подредени отопляваните помещения с гореща вода – калдарии. Средната линия е заета от 2 просторни палестри за спортуване и помещения за топла и студена вода – тепидариум и фригидариум. Третата линия включва базилика, като до късите й части са прилепени 2 вестибюла. Осветяване на помещенията осигуряват прозорците, разположени на подходящи места. Баните са ползвани срещу входна такса, която е различна за мъжете и жените. Термите са място за къпане, но преди всичко за приятно прекарване на деня. 18 столетия по-късно този паметник на културата е посещаван отново, но не с основното си предназначение. Сред особено атрактивните музейни обекти е Аладжа манастир. Той е най-известната скална обител по българското Черноморие. Името му означава пъстър, шарен и вероятно идва от цветните стенописи. Манастирът принадлежи към група естествени пещери, образувани на дъното на Сарматско море преди 12 милиона години. За първи път за него се споменава през 1832 година в книгата на Виктор Тепляков «Писма от България». В края на 19 век братята Шкорпил започват проучвателска дейност. Откритите монети и фрагменти от керамика предполагат, че е обитаван още от 4 век. Аладжа манастир е един от най-интересните и от най-популярните средновековни скални манастири по българското Черноморие, обитаван от монаси-отшелници през 13-14 век. Тези манастири се появяват през 4-6 век и появата им е свързана
с култа към пещерата в ранното християнство. Известно е, че Христос се е родил в пещера, в Витлеемската пещера и след разпятието го погребват в пещерна гробница, откъдето възкръсва. Тоест пещерата е едно култово място, в което се пазят от осквернение най-ценните постижения на духовността. И именно това предполага присъствието на скалните обители в битието и в практиката на учелниците. Завършен вид манастирът получава през 12 век. Няколко столетия се води интензивен монашески живот. През османския период обителта постепенно запада и към 16 и 17 век, вероятно е изоставена. На запад от Аладжа манастир сред зеленина на 3 нива са разположени няколко пещери, наричани катакомбите. От тях има вход към християнска гробница, предназначена за телата на монасите. Досегът с обителта разкрива връзката между дух и материя. В отвесна сякаш непристъпна веровикова скала на 2 етажа са издълбани основните манастирски помещения. На долния етаж до стълбището е разположена манастирската черква. В края на коридора се влиза в обширно помещение, разделено с дървена преграда. Едната половина е магерницата, а другата – трапезарията. Източно от тях има следи от малка черква за заупокойни молитви. Отдолу пък е разположена крипта, в която са намерени останки от няколко гроба. Аладжа манастир е свързан и с още нещо, един важен детайл в духовното развитие на средновековна България. Свързан е с широко разпространеното през 13-14 век учение в рамките на православието, учението на исихазма, учението за божествената енергия. Смята се, че Аладжа манастир е част от един огромен комплекс от исихазки скитове. Това учение се появява през 5 век и появата му е свързана с една практика на тогавашните учелници, практиката на безмълвието. Оттам идва и името му. В превод исихия означава безмълвие. Първоначалният период тези учелници си давали обет да не контактуват с никого, изпадат в абсолютно мълчание, за да постигнат единението с Бога. Но като цялостно учение то е развито от двама монаси от 13 век, свети Григорий Синаит и свети Григорий Палама. Техни ученици са небезизвестния, един от най-известните всъщност български исихасти, Теодосий Терновски, основателя на Килифаревския манастир, който е бил един от исихаските центрове, пак през средновековието, и разбира се с една от най-величавите фигури в българската история, патриарх Евтимий. Заради своята неповторимост Аладжа манастир е обявен за паметник на културата от национално значение. Манастирът, както и термите, са под надзора на специалистите от Археологическия музей във Варна. Те носят в себе си искра от волята и мъдростта на основателите. За да приобщи подрастващите поколения, музеят е създал разгърната програма за забавление и обучение. Деца и ученици от различни възрастови групи са чести гости. В обширния вътрешен двор се провеждат концерти, филмови вечери, ревюта. Тук минало и настояще си взаимодействат в хармония. Археологическият музей във Варна е готов да ви посрещне през всички сезони, за да ви върне във времето и да ви очарова с богатствата си, както и да ви даде частица от своята мъдрост. Повече от столетия музеят е неразривна връзка между миналото и настоящето, между материалната и духовната култура на отминали цивилизации. Интригуващ и впечатляващ, един от 100 национални туристически обекта е разтворил врати и ви очаква.